ви приветствам с добре дошли на първата секторна конференция «Бизнес, професионално образование и обучение». Поканени да участват в тази конференция са представители на нашите партньори от секторите туризъм, лека промишленост, стопанско управление, областна и общинска администрация. Основната цел на проекта е да подобрим качеството на професионалното образование и това да стане чрез усъвършенстване на практическото обучение, което ще проведем с участието на бизнеса. Дългогодишното партньорство с бизнеса се оказа много ефективно. По публични-частни партньорства германският посланник Матиас Хьопнер и господин Бертрам Роман откриха един учебен център в гимназията, който е оборудван с едни модерни работилници, модерни кабинети. Работим с интерактивни дъски, постоянен интернет. Изобщо базата е много модерна. През тази година беше даден старт де-факто на ученически практики, където на 7 февруари в Неврокопска професионална гимназия се проведе тази среща, в която участваха и бизнеса, много сериозно участие, и директора на гимназията, господин Мигдин, направи едно запознаване с цялостните детайли на проекта. Нашите ученици се запознаха с съвременните технологии, където те можеха да се включат във всеки един етап. В интерес на истината, доста скептично гледахме на проект ученически практики в началото. Смятахме, че освен другите задачи, които имахме не малко, трябваше да ухажваме и мотивираме нашите партньори, за да участват в този проект. Бяхме много изненадани, когато те сами ни потърсиха, за да участват в проекта. Така че ние имаме като резултат 41 ученици на практика в държавни институции и частни фирми за времето от 1 април до 26 август 2013 година. Общо 108 ученици в 11 клас, 91 от тях бяха мотивирани да се включат в проекта и проведоха практика на реални работни места в периода от 18 февруари до 13 юни 2013 година. Учениците, които взеха участие и приключиха успешно практиката, са 39 на брой. Проведоха практическото си обучение в реална работна среда, придобиха допълнителни знания и умения, повишиха професионалните си компетенции, повишиха и мотивацията за реализиране, за информираност и усвояване новостите на професията. Училищният екип по проекта, функционален експерт, директора, консултант, помощник директор по производствената част, имаме 3 наблюдаващи учители и финансист. Работодателите, които са партньори на професионална гимназия, са 7 на брой, изявени работодатели от ресторантьорския бизнес и нещо повече с опит при провеждането на учебна и производствена практика. 80% от учителите, водещи такава практика, изразиха становище, че учениците, които са минали през училищните практики на реално работно място, са коренно различни от това, което са били преди да минат през това обучение. Професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов участваха 77 ученици, наставници 13, наблюдаващи учители 12. Наставниците бяха така много добре подготвени. Това са хора, които сме работили досега и нямахме проблеми с обучението и наставничеството на учениците. В момента в тази зала присъстват 3 от наставниците. Наблюдаващите учители са запознати много добре с практиката и спомагаха във всяко едно отношение дейностите на наставниците. Село Черни 8 е едно малко балканско селце, намира се в подножието на Стара планина и професията планински водач, която е открита в селото, е една млада професия. Нашите 12-класници се включиха в проект ученически практики. Всички успешно завършиха този проект.
работиха с клуб Edelweiss, с седалище София, получиха много добра професионална практическа подготовка. В Велинград, спа столица на Балканите, има близо 40 хотела, които са 4 и 5 звездни. Ние като учебно заведение сме член на Асоциацията на хотелерите и ресторантьорите. Умяхме да създадем необходимите работни места съвместно, разбира се, с екипа от преподаватели. Наистина, 131 ученика настанихме и започнаха успешно ученически практики, които в края на месец юни те успешно се реализираха. За тази учебна година броят на желаещите хотелиери и ресторантьори, респективно и икономисти в сферата на обслужването на оперативния счетоводител и други такива, има много повече и ние смятаме, че ще умеем да ги реализираме на втория етап. Искам на всички най-напред да благодаря за това, което направихте реалност. Имам предвид проекта за ученическите практики. Защото едно е теоретиците и политиците да говорят, че е възможна дуалната система, че е възможно да се осъществяват учебни практики и стажове в реални условия. Съвсем друго е, когато чуваме резултатите от вашата работа, виждаме удовлетвореността на нашите партньори и виждаме, че се натрупват добри практики. Затова казвам благодаря на всички и на колегите от системата на образованието и на нашите партньори от бизнеса, защото се вижда ефекта от добрите усилия, съвместни усилия. Смятам, че първият етап от проект ученически практики е успешен. Благодаря ви още веднъж за вашето участие. Благодаря ви за подкрепата, защото без вас проекта не може да се случи.